с това да ти показва правото в живота, при положение, че никой от тях не е изработил 2 години в определен бизнес. Как бе, имат такова, имат на 22 години са имат личен опит. Но това е нашето място, значи парите ги има. Въпросът е, че парите ги има. Въпросът е, че ние можем да свършим много от работата да помогнем на хората. Давам пример също и за това, примерно в модата в Англия даваха 25 000 паунда на всеки дизайнер, който завърши. Защото примерно в Англия завършват 4000 дизайнера на година и от 4000 дизайнера 3958 фалират или изчезват от пазара и казват, край от тази индустрия няма да се развивам. Ние имаме решението. Значи, парите са изхарчени, ние имаме решението. Ние можем да създадем. Ето, Гери е обявила, че ще помогне с нейната марка, помогни и ще стане световна, не българска. Световна марка. Да, тя благодаря на борда на директорите, благодаря на академията. В момента е обявила 5000 магазина на франчайзи в Европа и 10 000 магазина в Америка. И това да бъде само с европейска стока, европейско производство и италиански платове, което е уникален план. Без свръхпроизводство без и без унищожаване на дрехите. 25 000 паунда ще им бъдат направо много, те могат да направят 5 магазина с тези. Ето направено, ето парите са изхарчени, 25 000 паунда ги дават на всяко дете, което там дете, той е голям човек, който е учил 5 години и е дал тонови пари, в смисъл, че сигурно образование струва 200-300 хиляди евро, че и повече. И накрая ти му казват, аз не мога да стартирам, а ние го имаме модела. Ето това искам да кажа, че във всяко едно нещо ние можем да помогнем, защото теория на ограниченията е изключително силна и тя казва, едното нещо е, обединението прави синергията. Нали? Това е да съберем много консултанти, второто нещо да намерим тясното място, което спира целият процес, а то винаги има хиляди тесни места, но основният процес основният проблем е залагане на собствените знания, не търсене на консултанти, а то няма и такива консултанти, такива обединения няма, всеки казва, аз твърдо казвам, аз не знам. Аз не знам защо, защото заедно ще знаем много повече. Категорично, не може всеки да много консултанти казват, как ще търся консултант, аз съм консултанта. Той се чувства, че даже консултанта много греши. модерно напоследък е това да си коуч или ментор и как един такъв човек те превежда през целия процес и те прави богат, примерно за определено време от 0 до 1 милион. Фейсбук е нает с това да ти показва правото в живота, при положение, че никой от тях не е изработил 2 години в определен бизнес. Как бе, имат такова, имат на 22 години са имат личен опит.